Йо, йо, Jambore.com on air по радио реакция, говорим си с Брадата за новия му албум. Който не знае, сега тук е място да отбележа Брадата от Варна. Абстрактен трип-хоп, даунтемпо, джаз, алтернатив, whatever, etc. както искате, хип-хоп. За който знае, знае, който не ще ви върнем назад, ако има шанс. В Брадата... Брадата, боже! Брадата в годините назад, 2009 албум. С гест артисти от къде и не, включително джаз певици, MC-та, DJ, трип-хоп и така нататък, изпълнители Испания, Унгария, Франция, Англия, USA, Швейцария, Русия, Япония, Германия, мале и Япония, бейби. Албум страхотен, whatever, даже не съм чул всичко, но до тук, когото знам, е мега заребително. Говорим си обаче за новия албум Raw Pride, който се очертава като един от най-големите do-it-yourself проекти на Балканите напоследък. Има промо парти, Брадата ще разкаже. Я разкажи направо за партито във Варна и дали има как па и до София някакъв отзвук да стигне и така нататък. Ами това всъщност е видеопремиера на два от официалните ми видеоклипа към най-новия ми проект Raw Pride, комбинирана с тату изложба на пошла мостра Тато Крю Варна. За DJ сапорта на събитието ще се погрижат DJ Skill, VPD, RES и Tape 83.2, като музиката ще бъде хип-хоп примесен с soul, funk, даунтемпо и трип-хоп елементи. Хост на мероприятието ще бъде Фенги от небезизвестната варненска група Ума и Дума. Самото мероприятие ще се проведе в арт-център Рубик на 9 декември от 8 часа. Входът естествено ще бъде свободен. Важно нещо, което според мен трябва да се каже, е, че специално за събитието е приготвени мерчандайз, тениски, анораци и лимитирано количество дискове от на албума. За София в момента нямам никакви планове, за бъдеще ако има, то ще се чуе. Окей. Какво е поръчащо обаче в този албум? В смисъл, изкачаш от преди в колаборации от трип-хоп до хип-хоп. Какво е различното в Raw Pride? Ти също много ме интересува като MC. От кога си в тези неща? В смисъл, аз знам, че ти си от доста време в тях, но от кога се изявяваш като MC, от кога записваш и като беше по-малък, примерно като се зареби, като почна, по-скоро продуцираше ли или изпълняваше парчета? Та, при тебе как е тая история? Ясно. Значи при мен нещата започнаха края на 90-те години. Мисля, че беше края на 96-та, когато заедно с няколко момчета от квартала се събрахме и сформирахме група. Отначало си рапирахме за кеф, после започнахме да правим и студийни записи. С течение на времето почнахме да ходим и по участия. След време издадохме албум в Македония, България. Изданието беше на касетка и на диск. Отделно имахме няколко компилации на касетки издадени. В началото се занимавах само с писане на текстове, като в последствие започнах да се уча да правя битове. Тогава времената бяха трудни, не всеки имаше компютър, както и нямаше тая информираност, нямаше интернет. И друго какво да кажа, значи когато групата ни се разпадна след дълги години, бях на кръстопът, чудих се дали да се откажа от музиката или да продължа. Не намирах много смисъл всъщност, като се замисля сега да продължа, но тогава се срещнах с Димитър Калинов, aka VPD или Violent Public Disorders още. Той откри за мен стилове като даунтемпото и трип-хопа. Тогава си спомням, че много се запалих. Чувствах се така, все едно съм открил топлата вода, както се казва. Съответно започнах да се интересувам от този тип музика, да творя в тая посока, в тия стилове и да се опитвам да градя своя стил в тая насока.
През 2006 година някъде започнах да правя колаборации с хора от чужбина. Като цяло тогава се заребих и да правя по-така мащабни проекти, което се е превърнало и в тенденция при мен, нещо като тенденция. Обичам да правя големи колаборации, големи проекти. Това за мен е, това ми доставя просто голямо удоволствие. Не знам как да го опиша с думи дори. В началото на въпроса ти ме попита кое е различното в RollPride. RollPride е проект съставен от две части. Първата от които е под диригентската палка на Моя Милост, на Mr. 93 от Македония и VPD. В втората част взема участие и SP Дипломата, който е битмейкър и саунд инженер, работил дълги години в Ирландия. Друга характерна черта на албума е и многобройният гест артист състав, включващ 37 изпълнители от 9 държави като България, Македония, Сърбия, Гърция, Ирландия, Германия, Штатите, UK и Южна Африка. Правейки албума, имах за цел да направя своеобразна ретроспекция, която да върне хип-хоп фена в 90-тарския период и да му достави характерно за тогава хардкор хип-хоп звучене. Мисля, че този албум е глътка свеж въздух за българската хип-хоп сцена. Искам да упомена някои от артистите, участващи в проекта. От българска страна това са War of the Masses, Фок, Секта, Ума и Дума, Тейп 83.2S, Бучката, Mad Bear, VPD, Virus Inetic, DJ Жижо, Enzimo, Old School, S2NO, Order in Core и не на последно място, разбира се, DJ Skill и Хосе от Пловдив. Сега искам да се спра на едно име от щатите, а именно Mr. Brady. MC, продуцент от Сан Диего, Калифорния, той е работил с едни от най-големите имена от световната underground хип-хоп сцена. Бачкал е с хора като Diamond D, Killer Priest, Evidence, Swollen Members, Source of Mischief, Manflow, Helta Skelta, Planet Asia, Booty Brown, Farsight и така нататък. С това мисля, че отговорих на въпросите изчерпателно. Сетра. Чуват се някакви звуци от блока. Между другото, това интервю се записа от моя блок и се чува в фондови жилища, асансьора, как се кача, както иде. Говорим си за новия проект на брадата RollPride Baby. Интернационална хип-хоп продукция на брадата. Респект за Варна, респект за такива артисти, както иде. Лична вметка. Радвам се, че хип-хопа не се поляризира само в София. Искаме да има хип-хоп. Искаме да има арт в цялата страна, както и да е. RollPride, интернационална хип-хоп продукция с 37, забележете, артисти от България, но и Македония, Сърбия, Гърция, Ирландия, Германия, USA, UK и Южна Африка. Вау, Южна Африка, кой от... Нека познае кой от Южна Африка. Ами, това е едно женско MC, Юген Блекрок. Тя е една от най-големите надежди и лице на стабилно прогресиращия и развиващ се южноафрикански лейбъл Iapetus Records. Пяла е на една сцена с някои от най-добрите артисти в Южна Африка, както и с имена като Public Enemy, Copyright и други. Понастоящем покорява Европа с редица турнета. Албума и Return of Dastor God, излязъл през октомври 2013 година, е номиниран за един от най-добрите албуми на годината в редица интернационални резута. И какво да кажа друго, освен че имах честа да работя с нея и уважавам много като човек и артист. Респект за Юген. И така, това е. Yes, да, но само да добавим, излиза на двоен диск албума, нали така? Да, на 9-12, т.е. 9 декември, Варна. Ами, така, между другото, за е такива проекти зимата е най-добре да ги... То, като времето е гавно, хората са нещо така, да отидат в клуб така малко, да им се окрилят душите, да се усетят, да се... Варна, big up, една година съм прекарал там.
Да пожелаем нещо на хората и скоро да го чуем. И какво ще кажеш на слушателите на Jamboree.com по радио реакция и по какъв начин също така те могат после да се доберат до албума, как да чуят за него, когато той излезе официално и така нататък. Мисъл, пожелавам нещо по твоя вода, твоя инициатива. Ами, официално албума ще излезе на 9 декември 2016 година на двоен диск, както вече казахме по-рано. На 10 януари 2017 ще излезе дигиталната му версия и ще бъде достъпна в всички онлайн магазини и платформи в цял свят. Всеки, който иска да се здобие с диск, може да си го поръча директно от мен, като ми пише на моята Facebook страница. И това е относно албума и това откъде мога го намерят. Иначе, какво да пожелая на вашите слушатели, освен да слушат хубава музика, да съпортват българските артисти и това е. Бигъп, на мен беше много приятно. Чакваме ето такива do it yourself проекти. Бигъп, Брадата, Варна, Production Baby, не бъдете щрауси, не търсете музиката само в пясъка под вас, музиката е навсякъде. Респект за всички артисти от цялата страна и от целия свят, естествено, които наследват някакви просто тенденции, създават с любов. Бъдете себе си, обичайте се и усетете на вълните на радио реакция. Jamboree.com on air продължава със страхотна селекция, най-вероятно алтернативен хип-хоп. Ще е това, с което ще ви пилим главите. Бой!